Намирам се в град Трън и днес ще ви отведа на едно приказно място, а именно ждрелото на река Ерма. След като сте вече в Трън, подминавате централния площад и тук край тази табела завивате надясно. След 3 км стигате до ето това мостче и веднага след него в дясно има паркинг, доста голям. И тук може да си оставите колата. И така, паркирах колата ето там. А сега тръгваме напред. А сега да ви разкажа и какъв е планът. Значи планът е да мина по ждрелото на река Ерма. След това се отправям към село Богойна, за което има доста интересна история, която ще разберете малко по-късно. И след това към село Банкя, откъдето започва пътека за друга интересна забележителност, а именно ждрелото на река Ябланица. Очертава се доста дълъг и интересен преход, така че няма да ни бъде скучно. Малко след началото на пътеката слизаме и към първия мост над реката. Понеже миналите дни имаше дъждове и реката е доста буйна, от този мост се виждат и двете отвесни скали, между които реката се е проправила път в продължение на милиони години. А това отляво е църквището, на което има изградена панорамна площадка. И така вече се изкачих по тези доста стръмни стъпала и пред мен се открива един 180 метров тунел, прокопан през 1915 година. Имало е проект теснолинейка да свързва Трън и Цариброд, днешния сръбски Димитровград, който тогава се е намирал на българска територия. Проектът така и не е осъществен, но два от тунелите остават в територията на България. Малко след този тунел има и втори, доста по-къс, дълъг 25 метра, който ще ви покажа. Има и доста ледени висулки. Трябва да се внимава. Ето тук една доста голяма висулка се е съборила. Малко след тунела слизаме по ето тези стъпала. Тук обаче са паднали доста дървета, ето. Пътеката в принцип минава ето така и ще се опитам да мина някакси. Бая зор ми отне спускането, но най-накрая съм на мостчето. И от тук нататък съм само нагоре, към връх църквището, ето там горе, където има и панорамна площадка. Всъщност ждрелото на реката е дълго 3 км, но тук се намира най-красивата част. Тя е с дължина от 100 метра и на места достига едва 5 метра широчина. А след това, както виждате, реката става доста по-спокойна и по-широка. Маркировката за църквището е бяло, жълто-бяло, така че няма как да я объркате. И след около половин час най-накрая съм на върха. От тук се открива страхотна панорамна гледка.
А там долу е ждрелото на около 150 метра. Отсреща е другия връх Жилав камък. Долу е село Ломница. А ето там горе в далечината е връх Руй, откъдето имам клипче. Тук трябва много да внимавате, понеже парапетите не са в добро състояние и не са никак стабилни. Даже на места ги няма. Сега се връщам обратно до място, откъдето се отклоних за църквището. Но сетих един интересен факт. Всъщност река Ерма е една от двете реки в България, които извират от чужда държава, минават през България и пак излизат от територията на България. Знаете ли коя е другата? Това, разбира се, е река Дунав. Ето да видите по какви камънати трябва да слизам. И така, аз вече съм на черния път и продължавам към село Богойна. Ето го и вторият по-малък тунел, за който ви казах. Дълъг е едва 20 на метър. Стигнах край село Богойна. Ето там долу се виждат и първите къщи. Но продължавам напред към село Банкя и след това Ябланишкото ждрело. Ето тук има указателни табели. От тук, между другото, може да се направи така кръгов маршрут и да се отиде пак на паркинга, за да не се връщате просто по същия път. Тук се откри една много готина полянка. А сега, както ви казах по-рано, ще ви разкажа за историята на селото. Всъщност Богойна преди не е било село, а махала. Една от 5 съставящи село Петаченци. Но след Ньойския мирен договор с 1920 година, 4 от 5 махали остават на сръбска територия, а една Богойна, махала с 20 къщи, остава в пределите на България. И така през 1995 година променя статуса си на село. И след около 40 минути мисля, че стигнах до село Банкя. Ето там почват къщите. Ето едно малко мостче над река Ябланица. Много ми хареса това селце. Невероятно спокойствие цари тук. Ето има направена масичка с пейчици, навесче. А тук има и чешма. А там е Ябланишкото ждрело. Общо взето на повечето места табелите са ето такива. Нищо не пише изстрело се. Но като цяло няма как да се объркате. Пътя си върви само направо през гората. Само в селото трябва да се оглеждате, защото не всички табели ги има. И така вървя вече 2 км от село Банкя и стигна до първия мост над река Ябланица. От тук вече почват стъпалата. Отклоних се малко от пътеката, за да стигна до тази пещера. Мисля, че се казва Мечата дупка.
А най-интересното вижте кое е. Този лед се образувал от капене на вода, ето от там горе. Има и по-малки такива. За първи път виждам такова нещо, доста интересно. Тук обаче е хлъзгаво. Висока е около 5-6 метра. Ако преминавате по екопътеката, трябва да внимавате изключително много, понеже на доста места има тръмни участъци, а пък парапетите и дъските на мостовете са изгнили, така че минавате на собствен риск. Пред мен се открива един доста висок мост. Сега ще стигнем до него. А ето там долу е това водопадче Зелени вир. Ето го и самото ждрело. Уникално е. А ето и всъщност колко са отвесни стълбите. Мисля да не продължавам нагоре, понеже от тук вече е изключително стръмно. Може би не си личи на камерата. И парапетите ги няма, пък и в този сняг е изключително хлъзгаво. Така че понякога е по-добре да знаем кога да спрем. Понякога риска не си заслужава. Вече съм обратно в село Банкя. Пълних се водичка и продължавам. След близо 3 км ходене от село Банкя, вече съм в Богойна и мисля да мина по кръговия маршрут, за да не се връщам отново през тунелите. Изкачих се над селото и вече има гледка към него. Ето да ви я покажа. А от тук много добре се вижда църквището и жила в камък. И най-накрая след 17 км преход по тия терени стигна до колата. Направо си стопих лагерите. А той приятел тук ме чака. И сладър. Както ви казах, прехода ми отне 17 км, като време е 7 часа и малко, денивелация от 877 метра. Направо ще ви сложа скриншоти на екрана. Много съм доволен от днешния преход, беше изключително интересен и разнообразен, като на моменти беше изморяващ, че дори и опасен. Но всеки, който има възможност и време, нека посети тези две ждрела, няма да съжалява. А сега аз се оправям обратно към София.